Дай някакво хапче за забременяване при инсулинова резистентност и поликистозни яйчници. Дай някакво хапче. Вземи да, подувка. Зато ме това гилюем. Да тренираш с него. Ами да, всъщност тренировките с тежести са най-голямото лекарство за инсулиновата резистентност и съответно за поликистозните яйчници. И като чуете тежести, това не означава да вдигате щанги по 100 кг. За да стигнете това ниво, трябва да минат години. Започва се с по-лесни упражнения и с по-леки тежести и задължително под контрол на треньор, защото когато започнете да вдигате килограмите на тежестите, ако не правите упражненията правилно, може да си прецакате ставите. А също и кръста, разбира се. Аз се доверявам на Краси във Фитнес Хамър в Пловдив, защото тренировките са супер разнообразни и той е много търпелив. А защо ние изобщо да трупаме мускулна маса? Защото мускулите са най-големият консуматор на глюкоза в организма и колкото повече мускулна маса имаме, толкова по-добре ще усвояваме захарта в кръвта. Инсулиновата резистентност ще намалее, ще можете да забременете спонтанно, защото овулацията ще се върне обратно.